Aproveitem quando a neste clima para um colher e tchaca. Arve, qual é o pré? Tu preparou o casapau quando eu fiz cerca. Mă prietene, nu se ci se abonerați. Ce gleam, ce leco e втисната. Не знаех, че мога да има по-гадни неща от косата на инстанта. О, добре, че запознахме се, на здраве. Съм не съм на сън, или пак съм наяве. Значи е си най-добре, най си 360. Чучо, бачо, не, не видим се, видим, когато се видим. Падам по небицака, кой ти каза, че ще влезе през вратата. Ако пак ни товарят направо, ги пращаме на мотикария. Батерия тук е на аут. Хаштаг Нетко аут. Право, на мотикария. Шами беги. Абе, шами беги. Добре, пахте играчите.